Какво стана? Какво направих? Има някакви, сега гледай. Нищо, не можахме да иззаймем голямата. Ама иззаймахме малки. Айде, давай. Давай. Снимай, ма. Снимам те. Айде. Събери инструментал. Това не е риба. Ето ги рибарите, ето я въдицата и най-голямата риба. Чакай да изкарам тази проба. Това няма шаранда, знаеш. Гол. Гол при това. Само, че гол шаран сме хвали. Най-голия в цялото племе. Без мустаци, нали така? Няма мустат. Нищо няма излезе. Опа! Даже и страстта ти стои. Ама гадовете са изяли нещо от нея. Гадовете са попали от нея. Липса. Липса, да. Ай, ходим да видим майче, какво става там нещо. Събират ли са тезгяхите или не.